Аз съм на Дондуков и се прибирам в Швейцария. Но искам да ви кажа едно нещо. Все повече хора срещам, които тотално не знаят какво е термина джентрификация. Икономическа джентрификация. И това, което се е случвало на Запад, ще се случи и в България. И гледайки тези апартаментчета в Дондуков, всичките тези кутийки. Онази сграда, виждате ли колко е красиво? От едно време тази сграда. Пак не поддържана. Но вътре всички тези кутийки струват страшно много пари. А в повечето случаи живеят хора, които не могат да си боядисат и входа. Да, съжалявам, че е така. Нали, старото поколение се е минало през своите неща, но истината е, че от тук нататък купуването на тези кутийки, когато хората се тръгнат от старото поколение, се купуват хора с доходи, хора с стандарт и хора с мислене, че всъщност е по-хубаво да имаш боядисен вход и хубав пот, отколкото да мирише на гносотия. И това, което ще се случи в България, и то вече се случва в много голяма степен, центъра ще се изкупи от хора с възможности. Инвеститори, хора, които ценят центъра, защото това се случва на всички западни страни. И което вече ще последва, е, че самият център ще стане абсолютно недостъпен, с много ниска доходност. Има още в центъра на София места, където мога да правиш 4-5-6% доходност. В Цюрих е 0,1, в Мюнхен е и там, нали? Айде да не е 0,1, 1%, което е безможно ниско. И единствената функция на един център на европейска столица, която е в Шенген и в еврозоната, тогава ще е да ви пази парите. Ето голям блок, ще ви пази парите. Обаче няма да правите от него кешфлоу. Ще правите капиталова възвръщаемост някаква. Така че никой не ми се сърди след 15 години, когато входовете изглеждат много хубаво в центъра. Обаче е наистина невъзможно да си купите апартаменти. Казал съм ви го.